Явно ще го поемем. Да. Баси, майката! Стига, бе! Олка върти кораба. Да, вади вода, бе. Вади вода, че си е бам майка. Ай, че нямам топки, бе. Майка ти, деба. Ема, той му е един удар. Сега ще ни завърти, деба, майка ти. Бе, върти куро, бе. Къде те че, бе, майка му, деба. Майка ти, бе. Пипни го. Еба. Пипни го. Нема най-големия циганин на борда. Трябва да открадаме нещо лата. Не може да си купим апартамент в София с работа, бе. Леко се движим напред. Еми, защото некой не е дигнал под ното. Некой е на надник, явно и не го интересува. Некой е на над. За сега съм натоварил 3 барела горе. Охо! Гънпаудъри. Дай да не стане чейн реакции. И да не се наебеме ние с тех. Щепи ми се крака. Рибата вече се продава с дебело, бат. Ти вижда ли си в Lidl колко струва риба, брат? Взимай колкото можеш. Бате, дъгова пастърва изчистена, човек. Какво има, бат? Имам 99 авокадо ли? Какво е това? Стига, брат, значи ние си говорим, че рибата е скъпа, ти нашия авокадото колко е? Не може да позволи на авокадо. Авокадо тук, бате, един крейт, ако набаряш с авокадо, ти просто трябва да се пенсионираш. Стига, човек. По-добре да го откраднеш, ще глобата ще е по-малко. Имаме ли олио? Олио имаме ли? Зехтин ползваме. Какво такова е? Абе, бърдо, че се сготви рибата. Майка и чекаме, че там има и помачи. То Слънчев бряг си е Sea of Thieves. Абе, на майката путката, дева. 20 лева да оставиш. Работи ли това? Да, работи. Разбрах. Много яко, бе. Странджата е жив. Аре, бе, пич. Оп, тук си. Отиди на Кенен направо. Кой загаси лампите, не виждам нищо. Да, пусни лампите, че няма да видим, че стане нощ, бате, и че се изнервим. В момента, бате, двамата няма да могат да смогнат с тези 3 уеги, къде идват. Все големи кородръпи. Това вече е грозно нещо. Едно е, брат, едно е да потънат с малко достоинство, друго е просто да ги ограбиш. Ама, аре спрете за да вземе нещата, бе. Еми, не мога. Ти че ги удраш челно ли, бе? Какво правя? Не е мой кораба. Оло, въртни към тех да ги стрелям. Има кегове. Его е там, виждам го. Е там бега. Виждам го. Ай, носи нещо. Той спасява от... не, отивам. Отивам. Няма нищо да спасява. Мама ти деба. Вие всичко им взехте със сторич, крей. Абсолютно всичко им взехме, няма нищо. Тъпите французи им викам: фък Макрон, нямате държава. Някакви е такива. Цялата ви държава е черна, един рус с французин истински няма. О, шит! Каптен! Къде сега да мога да ги Направо, не ми кажа, че киориш. Ми да, взет съм да върша нещо. Ми аз, следа ги. Ево, без мен и виж, че не мога да ги намериш. Не знаеш къде да караш. Стига ви как те, бе? Деба, мамо, деба. Дигайте предното такова. Дигайте и задното направо. Дигай всичко! Жал турчо на дупки са сини очи. Ей, тази че му удари. Копеле, изфърлих се. Той не беше 40 минути. Скелетън, не, скелетън. Ей, някой стреля, чай малко. Ей, беги! Давай. Дай енгъл. Да, ето имаме. Опа, воу! Добре, отивам да ги бордим, защото в момента няма по-хубав начин да ги бордим. Имаме и още един слуп от другата ни страна. Баси майката. Стига си клати... Готово е. Да чуя какво има. Готово. Оп, вие мога вземете направо. Я направо се доближаваме към тях, ако искате. Трябваше да стоя на прозореца и да казвам на Андрея на къде да върти волана, за да влезе в парко място, в което иска. Съшко! Баси майка! То скачи върху нас!
А те са двата опът. Аз ще ви пусна сигнал, бате, работа ви без договор. Тока, дай ще го заробиме на Бистрица, бе. Ева бе, с тази кола тук аудиостите ни обладат. Добре, вървиме към акулата. Не ми видял се. Правиме се. А тя напада това. Wow! What the fuck? Wow! Това не искам да ги имам. Я се дръжте. What the fuck? Hell nah! Взимай лодката. Бате, защо ми трябва да идваме тука? Дали ще не стигне? Бук! Дали ще не стигне? Яш! Дай! Ей, баш! Настрой си тъпата китара, бе, бате. Не. Бата, бе, Не, брат. Чакай, че бия много важна риба. Аз ще имаш шапка, бе. Защото плешевело долу. Марин крадеше алкохол. Носеше и после с служебните боничарки ходихме да помагаме на жена му в Люлин да носим изделието, бате, на Зоя. Много добре имаш. Ама го фанаха, че краде и го сгониха, бе. Пуснете ме мен с кеги водката. И се въртете около галене, окей? Да. Добре, момчета. Респет. Кегвам. Давай. Добре, кегвам се отидем да ги убием. Удирам ги. Край. Пускаме мен кърбо. Спок, пускаме копцата. Добре, бе. И си катера. Катера се върху тях. Воу! Браво, бе. Даже без всичко! Аз ще убием кераните. Убикаме с кененбол, Толкова ме реснеш, горе съм. Я и влезни в устата, Дай това! Yes! Я тук има и сторич кред. Целихте го. Дай го уби, брат! Човек! Добре, зад нас. Какво правим, казвай? И то не сте да скачваме направо. Скачайте. Ако искаш, аз отивам наляво. Отивам максимално наляво. Ти стой някъде между мен и острова, за да мога да има най-голям шанс. Не идват към мен. Добре, Сякаш. потом към тебе. Аз славата стъва ти от ясната, окей? Готов си? Да. Аре, бе! Да вие, Аз имам назад. Зад. Раха ли? Да, брат. Where's the loot? Give me the loot! Да ни ударят кеговете. The loot is not where you are. Surprise, Ти surprise. са на маршата най-горе. Get down here! You think you're smart, right? Той Ашен Каптен Гардиан деца ще умре и от него. Как ли видя? Видя как Може не. Спайди се събрат. Няма какво повече. No, you will not get me. Пак ще борда копер, гледайте стъби. That Няма, is няма. unfair. Да един ударе, да бордва. Катера. Но. Не мога да играя, брат. Да. Чай, че Рик, Граймс. Това искам да пробвам как сте, бе. Легос! Не бе! Не бе. Това е много силно между другото. Това е много силно. Мисля, Мисля, не трябва да се говори с този геймъл. помогнете! И кое е аутото? Ако е?
Сигурно. И не стига, брат. Гледам от въздух. Бе, какво става? Как дърсиш, бе, брат? Хора, ясно. Хора има тук. Там ти, брат. И тук отзад, отгоре. Гледам щит да дойде. Мишо, бе! Мишелата. О, Не, пази. Си идиот. Е, там отгоре на силно. Мам, как Ти мене. Здравей ги. Аз бягам с това. Не знам какво правя. Ма само ако ме возиш после О, шит. гегата. Ей! Нападат ме. Идва за мен, това ще бъде епична битка. Или той ще излети просто. Айде. Ма да. Просто видях как пада.